Виждаш ли си? Знаеш как ходи? Тя го завъртиш по-бързо и се получи същия ефект, да виждаш картинки. Едната не, се получава, че е как значи това е окото нещо. Той играе с мозъка, да. Защото виж, от тук само стоп, от тук колата, като Да. Да, толкова не може да възприема толкова бързо. Не снимай това. Ще получи някакви форми на водата, най-вероятно. Чакай да прочетем. Това е съпротивлението, експеримент за изпитването. Едното е гладко, другото е... Те са гладко, просто едното да отработва, другото не става. Да, това пак е съпротивление.